днес ще се опитам да ви покажа едно кратко видео за тези, които искат да се връзват чепарета и да си ги ползват за лична употреба. Не, аз така си ги правя. Сега, за да... Всичко съм научил от видеото на Киро и на Добрия, и което съм прочел от форма. Няма да откривам топлата вода, просто ще покажа как аз го правя и ще го направя от, в едно видео от самото начало, докачването на картончето, за да може да го има систематизирано в едно цяло видео, което иска да се, да се научи да си ги прави сам. Така, използвам материалите на, купувам се макарки готове на Via Fishing. В случая ще направим едно зелено. И всъщност в случая ще връзвам зелено. Аз имам готове направени, вързани на бедеми, готови за качване на майката. Ето те тук се виждат, купите съм ги приготвил. За да... Всичко ме е на заготовки, за да може видеото да стане кратко. Нали, в никакъв случай не става така бързо, както ще го видите на видеото. Така, в макарката, ето това е материала. Има две нишки зелено. Ето ги, като ги разделите. Две нишки зелено и четири увета. Понеже ще добавяме материал, нали, ще добавя четири просукани и един кринкъл, ще го разделя материала на две. Вземам едната част от зеленото и две нишки УВ. Ето ги двете нишки УВ. Ето го и зеленото. Така, към него добавям четвърте нишки просукано, един кринкъл. Увето, както е показал Киро в неговото видео, и както той ми каза, али писам, мисля, че на форума, да се изваждат нишките, понеже са на сухо. Ето, като кажете така, ще тръкват двете кончета, които трябва да се изварят. Хващате самото увелане и с пръстите просто хоп, издърпате и ето ги нишките остават косните. Махаме ги на една страна, добавяме го към материала, взимаме другата нишка, пак по същия начин. Хващаме лугата, издърпваме, изхвърляме кончетата и добавяме към материала. Друг колега наскоро сподели, че ги мажи с лепило. Али, това го бях пропуснал, не съм го прочел в форма, може би го пишел напред, както каза Киро. И го правя с лепило, се правя една готова заготовка, фитил, както му каза Киро. Ето тук имам, вече готов направен фитил. Няколко даже не един. И направо ще преминем към връзването. Това го отделяме на една страна. Сега няма да си играем да лепим и т.н. Вземаме куката. Използвам на гонг флорокарбон. Харесваме, върши работа. Лови се риба, няма проблеми с него, не се развързва. Доволен съм, общо взето, от това. За лична употреба, нали, не за търговски цели, такива работи, нали, да използваме се някакви по-идеални материали, скъпи. Така, хващане. Ето как, малко по-надолу от главичката.
стягаме. И тръпваме нагоре. Пак стягаме. Ето. Щило е вързан достатъчно здраво. Дърпам го. Сериозно дърпане. Не се изсухля. Стегнат си е. Перфектно. С какво подрязвам? Подрязвам с клещички за ногти, които ползват. Хвърлям се излишното. Тук се оставам около сантиметър и половина. После вече като ги сложа на картончето, си го. Ето къде е бедема. Стигнат хубаво. Нали? Когато. Ето сега ще намокля. Лепилото просто се разгражда за и бедема е вече. На първото мокрене на вода ще се бъде идеален. Не се пръска, стои стигнат. Мисля, че това с лепилото и с много улеснява самата работа пред събирането на материала. Правя му едно двойно възелче отгоре. Направил съм си една дъщица с перончето на нея. С мерчици. Закачам си куката на перончето на другата. Това перонче е изгладено без глава. Изваждам. Стягаме. Оставаме 2-3 мм над възела да стърче и бедемчето е в случая 4 см заедно с куката е 5,5. Така, слагам бедемчето на бранчето, нареждам си ги там колкото ги правя, аз си ги цапам с лак, понеже така ми харесва, красиво е, може би изтяга и възел да не се случи нещо. Чечицата се ме изтънил. Ето къде е. Така, това са. Вече готови вързане, бедеми, поедисани, изсъхнали. И преминаваме към качването на майката. За бедемчетата гонга е 16,5, за майката е ползвам 20. Разстоянието между копите го правя 16 см, понеже аз ловя от каяки малко е по-трудно. Там нещата стоят малко по-трудно и чепаретата ми не могат да бъдат дълги, понеже ловим с по-къси въдици, за да може да ги обслужваме в каяка. Ловим седнали и неудобството е малко. Пред лодките е малко по-голямо. Така, от страната на ловото, където връзвам, правя едно малко възелче долу, за да може лесно, след като приключвам риболова, да се изкара на ловото. Ловото си го връзвам на конец. Така, както е показал Киро в неговото видео, сяваме. Видим, що притягаме. Издърпваме го надолу да слезе до възел. Пак по същия начин.
когато свикне човек, дори не му е необходимо да мери, но аз не съм професионалист, затова на линейката мери всеки възел. Така, следващия. Стягаме, вземаме, мушкаме пак отдолу, по един и същи начин го правим. Стягаме. Пак. Извърваме. Стягаме на 16. Кой колкото иска, толкова се остава. Между битимите. Читане. Просто на лични предпочитания. И така до края. За сега ще приключа с това, понеже тук имам готово вързано. Ето. След като е навързано чупарето готово, от страната на оловото започваме да навиваме на картонче. Ето го, тук е малкото възелче. Ето го и картончето. Ще ви покажа мой начин, който смятам, че е лесен и удобен за навиване на чупарето. Не е като стандартните, както си ги навиват хората по морето. По този начин не знам как ми дойде на къва и откъде съм го видял. Но аз си ги вързвам така. Закачвам в един край, прокарвам отзад. Закачвам първата кука. И ето, тук се получава едно като пандюка. В първото. Хоп! И влиза отзад. Като пандюка се получава. Следващото. Слагам купата до него. Дупчето. Навива се много бързо, много лесно чупарето така. Това даже не бих казал, че се навива. Просто се реди. След като го наредим, с пръстите прибираме пандюките отзад, да се долепят до картончето. Последното вкарваме, прокарваме отзад зад пандюките. И ето, чупаренцето е прибрано и готово за ползване. Написваме си номера, видим.
готово.